Всяка жертва на бойното поле е трагедия. Всяка кръв, пролята в името на родината, е повод за национална гордост и урок, който не бива да забравяме. Такъв урок по родолюбие ни даде и един велик български поет. Димчо Дебелянов остави костите си на фронта през Първата световна война. Беше едва на 29 години и предчувстваше смъртта си. Дни преди фаталния край в окопите поетът беше написал своето предсмъртно стихотворение «Сиротна песен». Ще си отида от света, тъй както съм дошъл, бездомен, спокоен като песента, навяваща ненужен спомен. Само че споменът за него никога няма да бъде ненужен. Въпреки че освободен от военна служба, Димчо Дебелянов се записва доброволец още в началото на войната. Участва в боевете на Македонския фронт и в края на 1916 година, вече като подпоручик, е на позиция срещу английските войски край селата Долно и Горно Караджово в Гърция. Борис Желев, командир на 6-та рота в полка на Димчо Дебелянов и негов боен другар, е от малцината свидетели на смъртта на поета. На 1 октомври нашата дружина зае позициите. На 2 октомври получихме заповед да си възвърнем позициите пред село Горно Караджово. Подпоручик Дебелянов нервозно пушеше цигара след цигара, обикаляше взводовете и насърчаваше войниците да прибягват напред. Той отиваше ту в предната линия, ту в задните взводове. Но храбрите войници при вида на усеяното с трупове поле трудно минаваха напред. Всеки гледаше да се подслони на безопасно място и оттам да стреля. Но дългът зовеше командира на пета рота и този неспокоен дух и велик поет с личния си пример увличаше хората си напред. И така, при една прибежка с цигара в уста и с пистолет в ръка, злокобният куршум се заби в стомаха на смелия командир и той падна мъртъв на земята. Чак вечерта тялото бе прибрано в една плевня, а на 3 октомври бе погребано в черковния двор на селото. 10-годишнината от смъртта на поета е повод отново да се заговори за него. В своя статия професор Шишманов предлага костите му да бъдат пренесени на родна земя. Тази идея поема кръжецът «Живо слово». През 1931 година отношението между България и Гърция малко се затоплят и почитателите на Дебелянов бързат да се възползват от това. Съгласието за изравянето на тленните останки обаче идва чак след намесата на Външно министерство. Със специално отпуснат от министерството автомобил, Задемир Хисар потегля председателката на Живо слово, актрисата Невена Боюклиева, както и писателите Димитър Подвързачов и Георги Райчев. С тях е и братът на Дебелянов, Илия, който е служил в същия полк и пристига на лобното място на Димчо малко след като поетът е издъхнал. Илия добре помни мястото на гроба. Спомените му се оказват много ценни, защото от гробовете и паметниците на българските войници край Демир Хисар няма и следа. Илия обаче се ориентира точно и рано сутринта на 20 август ковчегът е открит и изкопан. Смъкват прогнилия му капак и започват кост по кост да вадят останките на поета. От дрехите не е останало нищо. Само бутушите са цели, но прогнили. По черепа са запазени останки от рижата коса на Димчо. Илия с трепет го взима в ръце, внимателно го оглежда и просълзен го целува. Той е. Познава го по характерното застъпване на двата средни горни зъба. Личи и дупката от куршума на тазовата кост, където по спомени на очевидци е прострелян Дебелянов. На границата български и гръцки части отдават военни почести на ескорта. Тържественото посрещане в София става на руски паметник. В церемонията участват един пехотен полк с военна музика и хор гусла. Ковчегът с костите на Димчо е отнесен на ръце до църквата Свети Седмочисленици, където се отслужва за упокойна молитва. След това той заминава за Копривщица, там го посреща целият град. Поетът намира вечен покой в двора на църквата Света Богородица. Спомнихме си за Димчо Дебелянов, един от забравените герои на Първата световна война.